крайна си я спомням, беше студент ден, студент зимен ден си спомням. Аз тогава бях ученик в ветеринарния и си спомням, тя беше... Не бе, учих в ветеринарния техникум тогава, две годишния курс учих и беше студент ден, ти кажа, и вечерта казаха, че и Тодор Живков е освободен. И той стоеше в един ъгъл, самото и си спомням. И хиляди хора с и хиляди знамена на площада бяха излезли, друго не си спомням. И дойде ли демокрацията с този ден или още не се е случило? Значи истината е, че при демокрацията вече карам по-хубава кола, вече мога да си позволя да си купя телевизор по-хубав, ти кажа аз. Не са реда на опашките. Дойдоха много положителни неща. Колко те да разправя, дойдоха много положителни неща. Естествено, че се е променил. На всички хора се промени живота. Само, че според мен е за добро. Поне според мен. Най-малкото и няма милицията, народната милиция. И държавна сигурност, така нататък. А дали бяха подредени нещата точно тогава от държавна сигурност? Със сигурност, ама има нещо положително, което остана за народа, поне малко свобода. Правилна посока ли поехме от тогава? Посоката ляво, дясно, правилна ли беше? Никой не може да каже дали е правилна посоката, ти кажа. Никой не може да каже дали е правилна посоката, но това трябва да се случи. Просто трябва да се случи, ти кажа аз. А посоката ляво дясно те не определят от София, те определят от... Отвънка. Навънка нагоре. Поне според мен. Прекалено малко държава. Не, че нашите политици не искат да се оправим. Просто не ни разрешават. Бойко Борисов иска да бъде син. Доди там Боб Дол, какъв е. Що няма да бъде патриотичния фронт. Толкова. Да. Бе, някакъв. Който е дой, няма никакво значение правителството. А вие спомняте ли си го този ден? 10 ноември 1989 година. Бил съм мъничък, не го. Как те аз си го спомням? 10 ноември. Еми как, какво? Един преврат, какво да помня. Друго не помня. Колко време след тази дата ги наредихте тук тези хора? Ами няма ги веднага. Ще да ги наредя веднага, но няма ги. Еми, може би години. А, 2000 и някоя година. Дори. 2005-2006. И никой не е дошъл да ви каже защо Сталин, Димитров и Ленин са в кафенето на... И чеклото и каца. Нямат ли право и те да бъдат тук? А не е ли свобода? А как? Е как да не? Ми свобода, това е. Кой каквото си иска, в това ще вярва, това ще изповядва. Да. Как се промени живота ви за 25 години? Надолу. Надолу, само надолу. Къде? Къде нагоре? Малко са хората, които са прогресирали през това време. Много са малко. А другите, както ги виждате, вие ги срещате, предполагам, с Добрич.